Петя? Ти също беше във фабриката в Дубай, нали? Петя? Беше във фабриката в Дубай? Беше. Ето аз говоря, нали? Затова те се обръщат към теб. Ето това е това, което питам. Тя не чува, извинявай. Да. Така, те след това ще имат възможността да споделят своите впечатления от фабриката. Тук има и двама присъстващи, които продължиха тяхното пътуване след това в Малайзия, където посетиха... Какво посетихте, Дианче? Вие ще разкажете после, но кажи с две думи. В Малайзия. Да, това. После ще обясниш детайли, но първо да кажем. Първо беше Дубай. Ланкави. Ланкави е един остров, който е една група от 99 острова, безумно красиви, изключително ефтини, невероятна туристическа атракция. И аз бъднах една моя мечта, видях площада на Орела, където си горе сред облаците. Това е едно уникално съоръжение, където останахме едно известно време. Там се отива с лифт и се движиш по едни площадки. Не може да се опише колко е хубаво. Само искам да попитам ти, защо беше в Малайзия? Ами аз се квалифицирам всяка година като човек, който заслужава адмирациите на компанията да присъства на годишнината на DXN. И аз не знам как го правя, но тази година съм класирана дабл и повече и пак ще отида сама, което е добре и за компанията, и за мен. А тази година ти е за втори път? Тази година ми беше за втори път и до година ще бъде на средиземноморски круиз, така че няма да отидем в Малайзия, тя е твърде далече. Пътува се, знаете ли, 12 часа. И сега като отидахме до Дубай, беше 5 часа и след това пътувахме още 7. Да, на този път пътуването беше първо на кампа и след това от кампа пътуваха всички за Малайзия. Този път по-хубавото беше, че ни качиха на самолети, а не беше с автобуси. С самолет се отива от Куала Лумпур до фабриката в Кедах, която се разглежда, тя е първата фабрика, която е направена на DXN. Новите са все едно да сравняваш трабант с космически кораб. Тоест новите са, плантациите за спирулина са направо дъха да ти се вземе от красота. Старите са, нали, старата е с едно езеро за спирулина, нали, което не е голямо като размери. Какво впечатлява, че там навсякъде е екотеритория. Тоест е чистичко и всичко екологично. Дори растенията им не са подредени подред, а както природата е преценила. Това е един досег до една култура и до едни хора, които аз много обичам и уважавам. Не знам дали сте учили азиатска етика. Те са изключително възпитани и не си правят византийски номера. Европейски имаш. Изключителни са. Те не могат да разберат, например, нашето чувство за хумор и изразите, които ние употребяваме. Те стоят и гледат като втрещени, когато чуят нещо такова, като изказ. Тоест там е една друга планета, така да се каже. Едно място, което е много приятно и аз пожелавам на всеки един от вас да има възможност да отиде до екватора в Малайзия. Да, и аз пожелавам. Това е, ако всички вие сте си отворили системата и сте си отворили вашите страници, там трябва да виждате, имате едни и TCI Point. Нали знаете? Новорегистрирани, старорегистрирани, тези, които си гледате системите и тези, които не си гледате системите.